са талантливи и успешни, въобще много готина двойка, не само в живота, но и в работата. Всъщност, май първо остава в работата, а после в живота, сега ще ми кажат, Преслава Пейчева и Ясен Велчев, добре дошли. Нали нямате Здравейка. Проблем с кучето? Напротив. Страхотен е, много е това. Много се радвам, че сте тук. И ние се радваме. Как за първи сте? Път сме тук при теб. Абе, знаеш ли, че аз вече от 2000-та година забравям колко да. Някои хора минават по 100 пъти и понеже вие сте толкова популярни, че ви следя, гледам ви на много места, въпреки че за теб има нещо, което сега разбрах за багера, но това след малко ще, да. ще го разкажем. А толкова много неща съм гледала и съм чела и за двама ви. И сме се виждали в други предавания в Нова. И абсолютно съм изключила, че не сте били при мен. Съжалявам, че чак сега, но ще наваксаме, ще ви каня пак. Добре. Може обаче сега започваме с новина не за ваша песен, т.е. не за ваша, тя е ваша, но е написана за колега, да. За Славин, за Славин, с когото сте приятели. Да. От колко? От дълго време? Може би от 2015-та, 2016-та. Покрай формати или не? Просто от сцената? След като спечели X-Factor и преди да спечели, мисля, да. Че капките, нещо такова беше. По повод на един трибют на групата Тото се запознахме с него, който искахме да направим и осъществихме с него. Да. Някъде около 2-3 години продължи. Преди това в България гостуваше един от големите вокалисти на групата Тото, Боби Кимбъл. И организаторите от българска страна всъщност ни събраха нас, една формация, около 6-7 човека, които да сме бандата на Боби Кимбъл за неговото последно. Участие. И бяхте заедно с него на сцената? Да. И доста така репетиции, доста тежък репертуар трябваше да подготвим, да порепетираме. И след като мина този концерт и Боби Кимбъл си отиде в Штатите, аз събрах момчетата и им казах, добре, защо сега да оставяме така този репертуар, който научихме, просвирихме, дайте да направим малко клубни концерти, участия, но трябва да видим сега обаче кой ще замести Боби Кимбъл. И ето така, да. Това е много лесно. Дойде идеята. Но ти е Боби Кимбъл. Ами, страхотен е. Между другото, разбрах, че скоро и той така е пострадал от някакво заболяване, което обаче се лекува, успява да се лекува. Все пак той е на години. Но... Ами, от COVID или не? Не, от COVID, но все пак той от възрастта, е отдавна мина 70-те години, а това за певец е една много така достойна възраст. Абсолютно, да. Но Боби Кимбъл е страхотен човек. Просто е така, идва и все едно сме били познати цял живот и работата с него е изключително удоволствие. Да, малко така този стрес, който би трябвало да имаш от виждайки такава звезда световна, да. Се стопява за броени секунди. 3-4 секунди вече и нещата са прегръдки, цветя и рози. Разказвайте сега за това парче за Славин, защото разбрах, че той е бил в малко труден период, когато сте му го, не знам как да кажа, написали. Всъщност, вие сте взели това решение да му направите такова парче. Някак случайно стана да улучим неговото състояние. Тоест, той е влюбен, щастлив, ще го поканиш той да разказва да, какво се случва в личния му живот, но много хубаво съвпадение стана с тази песен, защото така преди 2 години той имаше тежък период, всички минаваме през такива периоди и в личен план. И тъй като записва албум, Ясен е част от екипа, който сега продуцира. Ли правил, да, в момента. Супер. Славин записва албум, Ясен е част от екипа, който продуцира този албум. Всъщност лейбъла. В албума са включени много сериозни имена. Според мен Славин ще е голям щастливец, когато този албум види бял свят, защото... То ние сме щастливци, които го слушаме. Да, слушам, ние щастливци. Даже ние музикантите сме щастливци, които работим с Да, музикантите от ФСБ имат супер песни в този албум, които... Добре, това много парче. Какво... Той е писано лично за него. Кой като написал от двама ви, защото знам, че двамата сте основни участници в създаването на това парче. Ами... Ясен да кажа каква му беше идеята. Всъщност, честно казано, аз никога не пиша музика пред на мен. Но много малко пъти в живота ми се случва някой да ми каже, моля се, напиши ми едно парче, аз сядам и го правя. И мене винаги някакси за щастие казвам, аз винаги съм благодарен за това, връзката с Бога, така може би действащата, в смисъл, идва отгоре това, което трябва да изсвира, аз го изсвирам и така става парчето. И почти цялото го бях направил, но кантото го спестих. Това е мелодията на певеца. Да.
И го дадах на нея, викам, че и това нещо, и тя веднага просто лепна отгоре и текста, и мелодията, всичко написа. Да, и то стана готово всъщност много бързо. Гледай колко е готина и талантлива, бе. Случи ти. Така е, за което също съм благодарен. Аз съм щастлива, че му хареса на Славин. И всъщност не бях убедена, че... Как го направихте? Как му казвам? Бе, имаме едно причадъче. Ясен. Му изпрати демото и му каза, че всъщност според него е добре за край на албума да има една много готина балада с хубаво послание. И аз дори му казах, рок-аджия да изпее такава романтична песен, рок-феновете хич няма да се зарадват, да. А и мъжете така може би не искат да пеят много такива песни, не всички, особено рок-певците. Обаче той каза, че се е влюбил в парчето, оказа се, че е влюбен и в живота, оказа се, че снима и любимата си жена в клипа, в видеото. Той е дошло вярно в точното време. Да. Но все пак има и предвид, че и лейбъла Vintage Music Box, чието име е лейбъла, в който и аз участвам. Това сме само едни музиканти, които са събрали водещи от идеята да правим хубави качествена музика. Качествена музика и всъщност албума на Славин, който ще излезе скоро, е първото нещо, което ние правим така голямо. Значи стискам палци. Да, дай Боже, наистина има нужда от стискане на палци в тия трудни времена. Защото е трудно, да. А в тия трудни времена малко да оставим Славин, вие какво правите? Около вас нещо. И аз се опитвам да записвам албум. Айде, да. Правим песни, това пишем песни. Правим песни, работим върху демозаписите, събираме се, коментираме, записваме. Друго не ни остава в това време. За съжаление, дано да отмине по-бързо. Страхотно ново парче сме направили с нея, дано види бял свят, защото наистина... Е, как дано? Що ги говориш, те? Ще види, разбира се. За съжаление, промоциите тези с публиката, които искаме, не могат да се случват за сега, но наистина... Скоро. Да сме живи и здрави. Да, вярвам, че ще е скоро. А сега, кажи ми тази история с любовта ти към багерите. От кога датира? От кога датира твоята любов към багерите? От преди музиката. От преди мен. Признавам си. Да, и преди нея даже. Нали? Макар че аз още от най-малките си години съм знал, че ще я срещна, но не съм знал, че изглежда така. Нали? Но още взето принцесата сбъднат сън е точно тя, да кажа. На 4 години съм се качил за първи път на багер. На 5 почнах да свиря на пиано, така че багер е преди пианото. Ако това, нали, много хора ги дързая, бе, ти кое са, това ли, онова ли? Да ти кажа, че при малките момченца, може би всяко малко момче, но ти продължаваш тази си любов, ей сега. Познавам само още един такъв човек, бившия ни панелист Илиан, който имаше такава страст към такива тежки някакви машини. И си мечтаеше постоянно да се качва на някаква тежка машина. И към самолети също, само да кажеш. И пак е човек с творец, като те пишеш. Той ти създаваш много ми странно това. Творчеството присъства навсякъде. Ти и хеликоптера да караш и там можеш да твориш, не толкова. Но в тази работа с багера абсолютно е творчески момента. За да направят състезание във Франция с багери, очевидно трябва все пак някакво творчество, нещо да има. Какво може да се прави в едно състезание, ми кажи, с багери, на което ти си бил във Франция, освен да се пас багера, да изкопаш някаква дупка и до там... Какво друго можеш да правиш? Любовни послания могат да се пишат. Общо взето, да, всичко можеш. Даже можеш да нарисуваш и сърце, в което да напишеш П и да го покажеш на жена си. Това може. Ами да го беше направил? Ами аз съм го направил, не знам. Ето я снимката, между другото, точно в момента се показва и снимката. Това беше по-нарисувано от мене. Ето колко щастлив изглежда, когато се качи на някаква такава машина. Точно в момента това е от състезанието в Париж, в центъра до Париж, който е на съответната марка машини. И там имаше 4 елемента, които трябваше да си изпълнят. Единия беше точно, който показват в момента, е лов на патенца в пластмасов басейн с вода. Пластмасови патенца. Те бяха разкарали кофата на багера и с една така кавата очица закачена. Да. И трябва да хванеш патенца. Чакай, сега виждам, че това са патенца. Да. Така, ловил съм и патки с багер. Да. Не чудно. Но освен, че си ловил и патки с багер, всички тези приятни занимания си прекъсвал и електричеството с багер. Ще ми разкажи тая забавна история. Това е един от моментите, които помня така много ясно. То беше преди много години. И тогава бях на един много голям обект в центъра на София, където представете си една огромна дупка изкопана, която продължава да се копае за подземни гаражи. И от единия край на дупката, на кръст така, провесени едни кабели, ама постой няколко парчета кабели. И виждат се, нали, откъде идват, на къде отиват.
И един там от тези хора, които не можеш да им откажеш обектите, идва и каза, тука сега, вънка, нали, от изкупа там, но близо, вика, тука сега трябва да правим каналче. Ма викам, как каналче, тука, нали, дет се вика, бъка от кабели, те се виждат. Да. Но е, тука ще кажа, аз съм ти казал, викам, добре, слушам, няма проблем и почвам лекичко там, технически ръководител до мене седи, бригадири едно друго. Мене ми е ясно, че ще закача кабела и съвсем, съвсем леко, нали, така издърпвам. И както гребвам кофата на единия зъб, разбира кабел. Се, кабел, който аз не късам. Но това е много, това е силов кабел, висок волтаж, мисля, че беше към 10 кВ кабел, който отдолу както огънат, така леко съм го зачекнал. И то като го зачекнеш, това рано или късно гърми. И в момента, в който аз дигам, нали, махам кофата, има човек, даже който е вътре и гледа кабела. Така гръмна този кабел, че вътре ми стана жега в кабината. Имаше някъде горе-долу толкова синкал или лав камък, пламък. Това не е нищо. Обаче сега, е, чакай, това спря ли някъде толкова, като значи, се стана? Целият квартал бях спрял. Всичко. Поликлиника. Къде това? Поще, близо до булевард България. О, аз нямах ток тогава, живея там. Ти си бил, значи. Най-вероятно. Така и? И ми, нищо, и всичко загасна. Просто всичко стана тихо, няма кафе, нищо не работи и мне край. И след един час, забележете, след един час идват от електроразпределение, да, аварийната група. Да го оправим, обяснявам, да, какво е било, викат спокойно, това не става за първи път, викам си, майко мила. И този, който е шефа, идва лично шефа на електроснабдяване там на района и казва на бригадирите, които идват с него, ще пипате на ръка, ще внимавате, да, много с багера, какво става. Три кабела разкрити и си тръгва човек. Тъмън си тръгна и тия веднага, ай, момче, ай, тук да ни помогнеш с багера, викам да не стане като идея. А, защото ти мързи на ръка ли? Тяма, вика, ние нали сме тука. Викам, добре, и почвам пак лекичко, айде още два кабела за мина. Така, но, че забавна ти е работата, да, нека, но как, много нека внимавам. Така кажем. Аз, ако нещо най-много мразя в тази си работа, е да правя беля. Това но е то... нещото, което той е неминуемо, да, рано или късно се случва. Да. Но наистина, просто съм много внимателен и извинявам се за причинялото на неволност, нали, засегнатите от мен. Сега ще ви дигна, отиваме и там, защото искам да ми разкажете и интересни истории от живота си, но ще го направим през една игра, ще ви задавам въпрос. А на двамата един и трябва да отговорите отделно, да видим, ще съвпаднат си отговорите. Ставайте. Ето там, заставате. Ти, Преслава, тук на зеленичкото, ти на синичкото. Ай, синичкото, да, за момченце. И така, синичко за момченце, да. Е, можехме да им сложим по едно кафенце, много сме па на гостите, нищо да не те. Както и да е. Сега, трябва да отговорите, пишейки, без да се гледате като в училище и никакво по-пишещи. Да не преписваме, добре. Започваме значи така, с нали, да не си... първият въпрос. Къде се целунахте за първи път? Няма и не говори на глас да чуе тя. Айде да видим. Боже, той пръв пише, Преслава, моля те, мисли. Аз се замислих. А, ти просто се наведе, но не пишеш. И двамата... Трудно, но... Добре, бе, как може за първата целувка толкова мислене да мислите? Тя е била... Нямате спомени. Не, къде се запознахме? Къде, къде се целунахте за първи път? Че ние не спираме да се целуваме. Е, за първи път, дай. Тя е готова, искам да ти кажа. Така, той голямо писа, не пише ти само една дума. Обръщайте и казвай какво написа ти. Приясен вкъщи ти? Е! У нас, да? Вероятно е написал. Защото не се знае. Добре, но ти каза, а къде се запознахме ли, къде се? И я, това е, може би, по... Да го напишеме ли? Не, разкажи ми, разкажи ми. На магистралата. Да, това винаги се казва. Да. Как се запознахте, взех я от магистралата. Това звучи. Ама да, наистина си направихме среща на магистралата. Защо па си направи среща? Там вие сте се познали като музиканти, няма как да не сте. Защото аз се запознах първо с тогавашния ни продуцент. Бях на едни доста дълги летни турнета, които трябваше да свършат и нашия продуцент каза, трябва по най-бързия начин да стигнеш до София. Аз си бях в Добрич тогава и просто трябваше спешно да взема един автобус за няколко часа. Нямаше как да организирам по друг начин пътуването и си уговорихме среща на магистралата някъде до Правец. Не си забравят и нещо. И така. Да. Няма да забравя. Слези с една чантичка кожена и аз съм спрял и чакам на магистралата. Викам, какво правим сега? Магистрала? Чакате певи.
главицата, да. Какво правите после малко ли? Айде сега. По-нататък беше това. Айде сега. Да, имаш увертюра. Бала. Много забавни моменти. Да, пътували сте заедно, знам за едно паметно падане с колело. О, ми то е на следващия ден след запознанството. А ти бързо, нали, слезете от магистралата? Голям срам. Аз това казвам и на третия, да. Вече се целунахме. Я кажи, какво направиш, то падна? Защото прекарахме 2-3 дни в къщата, която е на нашия продуцент, близо до Правец. И той каза на следващия ден, искате ли малко да се разведрим? Имаме едни колелета. Благодаря. Да покараме малко колело. Времето беше хубаво, но и валяло преди това. Тоест, така, имаше си кал с укусена тревичка. Въобще, какво да ти кажа? Перфектно. И тръгваме тримата в колонка. Аз по средата и в един момент нещо се заплесвам, заблявам се и само чувам пресли. И аз съм след мен. Изобщо не натиснах спирачки. Какво стана? И тупнах по дупе с краката нагоре, пред продуцента, пред композитора. Да. Може би оттам така да потръгнаха нещата. И спасителя в сеното дойде, помогна и така. Абсолютно. Да. Добре, давай сега, виж. От какво най-много се страхува Преслава? И двамата пишете. Трябва ли да сменим сега? Или добре. Там, както решиш. Окей, okay, добре. Ох, те са няколко неща. Добре, да напиши две, ако е така, пък да видим той дали ще оцели. Ого, той дълъг списък прави, май. Добре, дай да видим какво си написала. Паяци. Какво си написал ти? Гадинки-паяци. Гадинки-паяци, защото като види и друга гадинка, пак е реакцията на паяка е по-голяма реакцията и по-лоша, отколкото гадинка. Каква е реакцията? Реакцията е, значи, зависи кога е. Ако спи, може да литне до тавана. Да, и разбираш какви октави може да покрие. Да, и я няма, нали, на секунда. А другото идва, казва, нали, така виновно идва и казва, има паяк на стената. Да, когато е далеч от него. Да. Между другото, само да я похваля, вчера сама се справи с един паяк и ми го донесе, показам. Браво! Не го убих. Да. Но мога да си представя, то вече може би нямаш този страх, но преди години паяк в самолета, например, как би... Не знам как би понесла. Не, тогава паяка изобщо нямаше да го забележа. Не. Аз да, кажи ми за първото си лете, защото също е интересно. Той се смее, но... Да. Голям страх от самолети. Изобщо отказвах да летя с самолет години наред в чужбина, само с автомобил, бус, автобус, но не и с самолет. В крайна сметка вече... Когато се събрахме и с групата и трябва да се правят и извън граница някакви участия и концерти, няма как. И се наложи да се престраша. Мисля, че до Виена беше първото ни пътуване. Правилно. Скъсаха ме от подигравки. Съжалявам, че не можах да намеря снимката в самолета, в която всички музиканти, господин продуцент и неговата съпруга, всичко живо се забавляваха. Хахо-хихи, аз съм с една стресната физиономия и с една шапка, гледаща все едно някой е умрял вече. Добре, че до Виена, защото все пак е по-кратък полет. Ти представиш да бяхте летяли някъде 7-8 часа? Все още не съм се престрашила на такъв полет. Позицията на самолетната седалка не е, нали... Да. Ето, сега ще покажа. Ето, не е така. Не е, нали, така нормално? Как си? Тя е така. Нали, така седима. Няма, тук всичко е почти изправено. Е краката тук, главата... Обързана, сигурно стегна. Какво става сега? Какво? Защо е това? И всичко е, нали, в приведена позиция, се едно ще спре самолета. Няма как да стане. Инструкциите ги гледам много внимателно, сигурна съм. Нали, какво ще каже стюардеса, откъде търси изхода, кой е... Той през цялото време ме успокоява. Ако има турбуленция, още е внимателен. Но пак казвам, скъсаха ме от подигравки. А сега вече страх ли те или не? Не толкова, но не ми е любимо пътуването със самолет, признавам си. Добре, сега стигаме до любимо нещо все пак. Кое е любимото място на Преслава във Виена? Оле, майко! Да, аз знам какво ще напиша. Как се казваше? Ма да казвам ли сам? Каквото кажеш, напиши го тихо. Виена е един красив град, европейски, може би има много любими места, но така, не знам какво ще избереш. Но аз тя е знам готова. Какво той ще избере, затова го написах. И я да видя. Молът? Ти какво си написал? Магазините. Да, те са в мол. Така. Еми, виж сега, това е може би на голяма част от жените. И аз съм била в мол във Виена, много хубав. Струва си да се види.
Абсолютно съм за. Не, не. Ама това нейното просто... Историята е такава, че аз скоро бях ходила в Виена, преди да отидем заедно с групата, с Ясен. И се оправдава и спокойно. И в този мрачен тогава дъждовен ден казах, вие се разхождайте, мъжете. Ние с Вики, съпругата на нашия продуцент, ще се разходим по магазините в мола. По магазините, забележете, множествено число. Сега, само да уточня, че тогава преди това се случва преди години в България нямаше молове, знаеш, Гала, и разни модни марки, които да, искаме да разгледаме. А там има един великолепен, то просто плаче да бъде... И те бяха възмутени как може толкова много часове да прекараме там. Обидени дори леко, но след това пак ги зарязохме, казахме, че отиваме да търсим една друга марка за бельо, намерихме след 2 часа лутане. И аз казах тогава, Вики, ти виждаш ли какво се случва с това бельо? Няма го в България, но всичко пише, че е made in България. Произведена в България, да. Та, затова написах молът, защото знам... Докато тя е в този мол, на първия етаж, ние тръгваме и отиваме да разглеждаме Виена. Даже мисля, че отидахме до... Къде отидахме до този дворец, до Шомбург? Да. Напред-назад, той е голямо, гледаш 1, 2, 3 часа минават и накрая, нали, там някой се сети и вика, бе, дай се обадиме да видим нашите девойки какво правят. Да. Обаждаме се на нейната приятелка по телефона, ами те са още... Не, на първия етаж. Дамън се бяха качили на втория етаж. Представате ли си, това е повече... Не, ти си представяш, също си. Да. Представате ли си, нали? Да. 3 часа какво? Аз не можах да си го представя. 3 часа там много ли е според теб? Гледай, моля. Не знам какво се възмущаваш. Аз не мога да разбера въобще. Добре, чакай сега да си изберам. Важно, че ви харесва, че сте красиви. Как беше облечена Преслава, когато и направи предложение за брак? С дрехи, бе. Я да видим. Това трябва да се помни, разбираш ли? Пише Преслава, може би си спомни нещо. Да видим. Тук също е доста интересна ваша история. История като на Преслава, по отношение като на Преслава към брака, не бях чула, но сега ще чуете и зрителите. Но все пак да видя. Ти готова ли си? Да. Да. Ти пък не е нужно и бельото да описваш. Да. Дънки, маратонки, розова тишъртка. Дънки, тишърт, кет. Браво на вас. Значи пак съм запомнил. Розова ли беше или... Да, мисля, че беше розова. Розова, светли дънки, не помня, маратонките бяха. Тя винаги е в тон, разбира се. Разбира се, погледни я тя. Всичко трябва да е... Аз си предложих на Гринвич, между другото. Така ли? Я разкажи. Тя как прие това? Да, интересно. Ами, аз бях взел пръстен и в някакви дънки или какво, викам са тоя пръстен, а до Гринвич отидахме с корабче. Нали, това е най-хубавия там. По Темза, штрак и се качваш горе и аз сега този пръстен няма, не мога да съм скотика, няма къде да го сложа. И само пръстена съм взел и в някакъв джоб, ама го държа вече и викам сега, ако падне във водата, ако се спъна, ако падне, ако това, ако нова. Та въобще този пръстен беше скрит в багажа на нашите приятели, не в него, за да не намеря аз да видя. Да, беше организирано. Лично, да. Идеята ми беше, нали, това, което всъщност спомням си какво и казах, не знам ти дали помниш, но и казах, когато и давах пръстена, помня, че застанах точно където е Гринвич и, нали, вижда се къде е чертата меридиана, който разделя, нали, земното кълбо. Тя от едната, аз от другата страна и казах така, както този меридиан ни разделя, ти пожелавам никога ние да не се разделяме. И така и го давах и тя, так, айде. Ага, няма да чуя сега. Аз се разплаках и казах не. Да, тя тръгна с не. Това ми бяха думите първо. Не можех да повярвам, защото, честно казано, ние имахме така екстремно пътуване до Лондон. Да. Бяхме минали 1200 км с бус, имахме концерт на площада в Добрич, след ефир телевизионен. И аз бях безумно уморена. Бързахме за летището. След това имах подарък за рождения си ден на билети и концерт Take That на стадион Уембли. И изобщо това беше най-малко, което очаквах аз. Истината е, че не си била и голям фен на брака, доколкото разбрах. Не. Честно казано, винаги съм си представила, че някой може би ще ме сложи в някаква клетка. И винаги му казвам, защо трябва да си разваляме отношението. Дава ли ти свобода сега? Да.
може би ние нямаше да просъществуваме толкова време като двойка, ако си нямахме личното пространство. И факта, може би, че се занимаваме с едно и също в музиката и тя ни събира, това допълнително помага, защото не мога да си представя да съжителствам с човек, който не ме разбира в това, което е живота. Само две думи, защото едната ми история ще остане за следващия път. Разбрахме се да ни гостувате, защото ни свършва сега времето, но на концерта на Take That сте видели Леди Гага, която тогава не е била тази Леди Гага. Изобщо не беше известна. Какво си помислих? Тя подгряваше, изглеждаше безумно, честно казано, като някакво евтино копие на Мадонна. Не знам защо така. И тогава си казахме, защо изглежда така това момиче, сяда на пианото, започна да свири и да пее безумно. Защо се прави на Мадонна? Мадонна не може да пее. Да. Защо не е себе си? Половината публика пиеше бира и ядеше някакви хамбургери отвънка. Да, това беше една година преди да стане мегазвезда. Да. Леди Гага на Уембли, 90 000 човека публика. Явно някой е бил видял в нея потенциал още тогава. Така е. Чудни сте, много ви благодаря за това гостуване. Наистина ще ви чакам отново да дойдете, да разкажем тази история. Още много други истории. Поздрави на Славин, успех на неговия, на твоя албум. Благодаря, Гала, мерси. Аз ви благодаря. Здраве. Здраве.